Здравейте, това е Hotspot и Playground. Как се казвате? Ева. Ники. Добре, коя песен си избрахте? На Lil Wayne и Bruno Mars, Mirror. И? Влюбена ли си, кажи? Еми, не. Кога ще поздравиш за Свети Валентин? Никой. Него. Него? Да. Ало, виж какво става, а? Така е. Те само мене ме поздравят, аз на тях не отвръщам обаче. Кои тя го е? На много жени. Много жени? Виж каква е хубава тя, не я ли харесваш? Без това. Чия ти стане гадж? Аз искам, но тя не иска, това е проблема. Що не искаш? Чувствам се като в море от любов, не дай така. Така ли? Ти си в океан от любов, направо. Добре, ще поздравиш някой друг. Приятно е ми. Не знам цялата компания. Ти? И аз така.